Здравейте отново! В предното видео започваме с няколко важни въпроса, които трябва да провокират мисленето ни. И те бяха защо всъщност една малка група християни, които съставят църквата в първи век до трети век или до четвърти век, за по-малко 3 века успяват да превземат отвътре Римската империя, успяват да покорят и други царства, империи на вярата за кратко време, а днес, когато близо 1/3 от населението на земята се определят като християни, християнството губи своето влияние и християнската цивилизация е подривана сериозно в своята основа. Дали това е края на човешката история или това е време на криза, от която църквата трябва да излезе като победител или предвождана от своя Господ да срази своите врагове за пореден път. Видяхме как ранната църква се е подвизавала за вярата и сред най-големите гонения един от друг важен църковен писател Ориген пише за това, че един ден ще има християнски императори и че християните трябва да се готвят да управляват на земята. Християнството до такава степен успява да срази езическите култове и религии и обожествената държава, че един император, отстъпник от Христовата вяра, който се пробвал да върне езичеството в империята, в източната империя, Юлиан Отстъпник в края на своите дни изповядва славната победа на Исус Христос, като казва думите: "О, Галилеянино, ти победи!" Нека да разгледаме сега това какво се случва по времето на средновековието. На изток е установена източната Римска империя със столица Константинопол, или тя е наречена още Византия. Това е една от най-дълго просъществувалите империи в историята на човечеството, близо 1100 години. И една от основните причини за дълголетието и за разцвета на тази империя е факта, че общественият живот е бил изграден до голяма степен на основата на писанието. Това е така, защото докато още църквата е била гонена, християните са последвали думите на Господ Исус Христос да получават народите да спазват всичко, което Той им е заповядал. Тоест, цялото писание да бъде прилагано в живота на хората. Християните са разбрали добре посланието на славното Евангелие, на царството. Царство в смисъл не само Божие управление, но цивилизация с всяко едно сложно отношение в нея. Т.е. прилагането на Божията истина в Неговото откровение в Библията към всяка една област от живота. Личния живот и обществения живот. До такава степен писанието е повлияло на живота в Византийската империя, че всъщност тя е била изключително не тиранична. Императорите са служили са слугували в хосписи, в болници, работили са редом с обикновените граждани по различни проекти в империята. И основният начин за издигането на хора в различни постове в империята не е бил на кой са хора, на кой са протежета или от кое семейство произлизат, но личните им способности и призвание, което Бог е дал. В Византия са били изградени
много училища и библейската философия за науката изиграва много важна роля в образователната система в Византия. Ние знаем от нашата история за Магнаурската школа, в която са учили братята Константин, Кирил, Философ и Методий, чрез които, като равноапостоли, Евангелието на царя Исус достига и по нашите земи, достига до прабългарите и славяните заедно с своите ученици. Учениците им служат за разпространението на духовното познание, на писанието, чрез ново съставената азбука, глаголицата и кирилицата, и чрез това богопознание и прилагането на писанието в различните сфери на живота и в това прабългарско царство, ханство, тогава и вече княжество България по времето на Борис, княз Борис Покръстител. Ние сме свидетели на Златния век. И така, да се върнем към Византия, икономическите отношения, правните отношения, семейната институция, всички те са били изключително здраво основани върху писанието. На Запад, след падането на Рим в края на 5 век, под натиска на варварските племена, цивилизацията била възстановена от келтските християни, по-специално монасти, които съхраняват, приписват важни исторически източници, важни класически творби, богословски трактати, съхраняват изобщо цивилизацията и оттам нататък тя е възстановена на основата на християнството. На Запад много от племената са достигнати от мисионерски групи или от отделни мисионери, като започнем от свети Патрик, който служи на келтите, Колумбан, Бонифаций, Мартин от Тур, които достигат до различните диви племена, до германците, до викингите, до вандалите, до готите, и ги обръщат към вярата през тази така наречена втора голяма мисионерска вълна. Вследствие на това обращение мнозина монарси или племенни вождове също така стават верни поданици на царя Христос, и по този начин в историята се изпълняват пророческите думи за това, че всички народи ще дойдат и ще се поклонят пред Бога, че земните защитници принадлежат на Бога, че царете ще дойдат и ще се покланят, ще станат люде на Израилевия Бог. И наистина тези монарси, като Карл Велики, като нашия княз Борис, като Албърт Велики, целуват помазаника. От тях много силен пример е живота на Албърт Велики, който не само приема властта на Христос и Неговия закон, но лично привежда части от писанието, псалмите и законодателството на Моисей, за да може Неговия народ да се покланя на Бога и законите да бъдат приведени в съответствие с законите на Небесния Цар. Много от важните университети, които са били средище
на наука са основани в този период. На острова Оксфорд и Кембридж, Единбург в Европа, Сорбоната и университетите, училищата на територията на Италия, на Франкската империя, и те са положили основата на съвременната наука. Този период можем да кажем, че изобщо не е бил мрачно средновековие, както се пробват да ни втълпят хуманистите, езичниците, псевдоисториците, но това е бил начален етап на християнската цивилизация. Наистина много ранен етап в развитието на Божията цивилизация на земята, но изключително важен за нашето християнско наследство, което, за съжаление, днес подценяваме, пренебрегваме и понякога с лека ръка зачеркваме. Икономически европейската християнска цивилизация е в възход благодарение на това, че Библията влияе на начина, по който хората, влияе на трудовата етика, влияе на предприемачеството, влияе на почтеността в търговията, влияе върху законодателството, както споменах преди малко. В следващото видео ще говорим за развитието на християнската цивилизация по време на реформацията и модерната епоха, и ще видим славните постижения на Божието царство всяка една област от живота.